Действително е, може би, един от най-лесните начини да търгувате с злато, петрол и валути. Ето как става това. Това, което виждате тук, са основните панели за търговия. Във всеки един от тях виждате различни инструменти, с които може да търгувате и техните актуални котировки, цените по които вие може да купите или да продадете съответния инструмент. Във всеки един панел също има и поле за количеството, с което вие искате да търгувате. Колкото е по-голямо количеството, което сте посочили, толкова по-бързи ще бъдат вашите печалби, но имайте предвид, че ако не сте познали посоката на движение на съответния инструмент, то тогава и загубите ви ще бъдат по-бързи. Стандартно в полето количество е отбелязано 0,1 лота, като вие може да го промените от падащото меню или в случая, както съм избрала да направя аз, да въведете ръчно избрано от вас количество. Днес аз избирам да купувам евро-долар. Ще натисна панелчето Buy. Когато купувам евро-долар, означава, че аз очаквам, че еврото ще поскъпва спрямо долара. Ако смятах, че еврото ще поевтинява спрямо долара, то тогава е логично да избера да продам тази валутна двойка. Нормално е, когато мислиш, че нещо ще поевтинява, да избереш да го продадеш сега, когато цената му е по-висока. Но, както казах, аз днес избирам да купувам евро-долар, затова натискам прозорчето. Излиза съобщение, което ме кара да потвърдя, че да, наистина аз искам да купя това количество евро-долар на тази цена. В този прозорец има отметка, с която мога да маркирам такова съобщение повече да не се появява, но аз избирам да не го правя. Натискам потвърждавам и виждате веднага в портфела ми отдолу вече сключвам първата си сделка и имам една отворена позиция евро-долар. Купила съм 0,3 лота на тази цена 1.2902. В полето Profit Loss веднага започва автоматично да ми се изчислява текущия резултат от тази позиция, който за момента е загуба от 4 евро. Ако аз преценя, че искам да купя още евро-долар, тъй като котировката вече се е променила малко, или пък искам да избера различно количество, което да купя, в случая ще избера стандартно заложеното 0,1 лота, отново натискам Buy. Появява се съобщението, в което ме кара да потвърдя, че съм съгласна съм и виждате веднага в портфела ми се появява и новата сделка, която току-що сключих. Купих 0,1 лота при цена 1.2904, а текущия резултат при нея е за сега само 1 евро загуба. Виждате, до всяка една конкретна отворена позиция има бутон Close, което означава, че ако натисна този бутон, веднага ще затворя тази позиция и ще реализирам само резултата по конкретната позиция. Вляво на екрана, в големия бутон Close All, бих могла да затворя наведнъж абсолютно всички отворени позиции, които имам, без значение дали са 2 или 20, и по този начин да генерирам и сумарния резултат. Резултата, който виждате тук, е сумарния по всички отворени позиции, за разлика от конкретния при отделните позиции. Ако сега избера да натисна бутона Close All, ще реализирам веднага загуба от 4 евроцента, което може би не е удачно, тъй като за толкова кратко време е нормално да не изляза веднага на печалба. Бих могла да изчакам още малко, така че да се появи резултат, който ме удовлетворява, и тогава да затворя и двете позиции едновременно, или пък да не правя нищо и да ги оставя така, защото очаквам, че моето предположение, че еврото ще поскъпва спрямо долара, ще се окаже вярно и в крайна сметка аз ще спечеля пари.